Yeah, we already choose garlic. Oh, you want a garlic takoyaki? Yes. Okay, this is the 3-person set. yeah 3-person set. And if you order, we have two types of noodle, which means one is the flip, one is the spicy one, or non-spicy one. No spice, please. Yeah. Yes, please. And also plus the cheese, mozzarella cheese. Then we can place some fiery show on the plate to order the 3-person set with garlic. That's all. Okay, great. So Okay. Thank you very much. Thank you. Само трябва да се държа брадата далеч. Да. Разликата от 6 часа. Тук става интересно. Тук пак ще завиваме в тия самовите. 또띠아 쌈도나요? 와, 야, 여기도 잘 나오네. Така си го сложа аз. Сложен човек. С правилната ферментация. Да. Просто. Стига сте имали, бе. Как претака. Не, бе. 김치맨이야. Пет дни сигурно ще стигна. На 6 че вече ще има. Тук в последните хапки са. Не, вкусно ме е заради кошел. Аз не съм гладен реално. 경쟁적으로. Става интересно. Това ми звучи като върхопляскане, като отгоре. 뭐죠? 마늘 닦아요. 근데 이 닭고기랑 마늘이랑 궁합이 정말 잘 맞는다 그랬어. Аз мисля направя видео на това. Видео. Да, штракни е това нещо. Може би после шоуто, като заври повече. 예쁘다. 침 넘어가. Смоля да бъркам любопитно. Чакай. Не бе, гледам това са... 배가 많이 고픈가 봐요. 괴로워. 배가 많이 고픈가 봐. Според мен, Ти ако дойдеш много на почивка, добре. Според мен ние трябва да участваме. Къде да знаеш? Знам. Хората фаер шоу сега, може би точно това не трябва да се купа, за да се запържи отдолу и ти да прави с цялата рецепта. Аз като съм правил гил диби, според мен трябва да се бърка. 지금 예민해요, 지금. 다 배고파가지고 예민해. Сега това Ще си къпем после. казах, че се бърка. Бърка се, ама с Петя киселината я развали всичко. Сега си променил текстурата. Как го прави на един слой само. Може да контактува с повърхността на тикана. Има лойка да поеме... Да контактува с повърхността на... 불쇼. 아, 치즈 불쇼 있다 그랬어요, 아까. Wiggle, wiggle, for sure. You make me want to dribble, dribble. You know, riding in my Fiat. You really have to see it. 6'2" in a compact, no slack. Like the beats go back. I got a knack to relax in my mind. Zip. 준비돼 있다.
자시고 오, 진짜 불 세다. 털 조심. 수영. 와, 자시고 뻔비하다. 와우. 와, 대박. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Better believe I'll be standing here, there ain't no moon that can outshine the sun. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Това е някакъв дебел чугун, дето подагрява при. А това дали трябва да го направи като сърмички, аз с тия листа? Сидя на твоите ще ме мечтаваш. 근데 지금까지 왔던 친구들 중에 쌈 제일 잘 싸먹는 거예요. 다들 막 몇 입 나눠서 먹었는데 한 입에 딱. 그냥 한 입에 네. Не е до тук. 쌈의 맛을 알게 됐어. Трябва да вземе по едно листо. Ето май са някакви нудли. Нудали са. Тези листа и това е. Лошото е, че го усещам колко е горещо, а пък трябва да го лапна на първи. Едно ядене изпарвам. Ето е, защото се бъде изпирал. Моето безотборно къде е? 박수가 나와. Някакъв майонезен. Майонезен да е всъщност? Няма да може. Ще съм майонеза. Да. Някаква зелена павка до сладни. А е това любле. О, това е супер вкусно. Просто това е свинето изцинало. О, това е супер вкусно. Просто съчетание с тези листа и това е страхотно. Лошото е, че го усещам. 그래도 또띠아는 건드리지도 않네요, 진짜. 쳐다보지도 않았어요. Как може всичко да е толкова вкусно тук, бе, човек? Как може? Не знам. Той е по-различен от другия. Много интересно е маринован. Леко сладни. По-слад търси. Страшно. Трябва пак да... Или няма, не ги видя. Не, нямаш там. Не видя. Мога да държа човек. 막 춤을 막 먹으면서. 또 약간 배꼽동 소리. Затова рано решавам този проблем, като ядам, че съм първи. Не знам какво правихме в този узбекски ресторант. Продължавам да го считам като голяма грешка. Ама вчера Цели сам свърши. трябва пак да... Да не е ли стата също да са на селф сервис? Или няма, не ги видя? Не, нямаш там. Не видях. Камсамида! Това майка гледам по-малко се харчи. Аз после ще пробвам с тортията, или там как се казва. Туркия, да. Добре, ай спри да върши, ако може, не мога да ядем днеска. Страхотно. Лошото е, че го усещам колко е горещо, а пък трябва да го лапна. Според мен трябва да сеш някой експерт сам, примерно бачи.
아 뜨거워. 뜨거. Парира стата царя с чака. 아 진짜. По-малко се харчи. Как се казва? Моля така се повъргаляш лекичко. Изкарам още ето да ги стоят. 맞아. 좀 식혀놔야 돼. 막국수도 먹고. Сега вече се избори с Славия първото царя. Това няма да е живо. 쉬진 않습니다. 이거 봐 양손에 지금 음식이야. 양손에. Петна, който е измислил да го съчетае с моцарелата, просто се отрепа. 진짜 맛있겠다. То чебурече много вратче да. Това майката голям по-малко се харчи. 아니 루틴이 있어요. 쌈 싸고 물게 박수 한 번. Това, че съм, че изглежда брутално. 너만을 평생 사랑해 땅끝에서 마주친 운명 같은 내 사랑 자꾸 생각나는 다진 마늘 깐마늘 구운 마늘찜마늘 마늘 하면 해나 땅끝이여라 Трябва да признаем, че ще остане. Просто не съм наеден на честен. Ти имаш ли да яжда на честен? Нямам. Еми тогава стига се заяжда с по-възрастните хлапе. Не знам, ама респата свърши. Аз повече няма да ям със сигурно. Купичката с кимчи е така от този път. Листата са две панерчета. Къде ще сложи така, че да я стигаме? Това ще го приготвя изобщо тук с яйцата. Това какво мислиш, че е? Кимчето няма да го грее според мен. Това какво мислиш? По-нагоре. Едната ти е нагласаш, която ти е тая за съпорта, която аз се слагам. Става, просто тук не става. Супер. Знам. 이 핑김치는 처음일 거예요 정말. 김치 제대로 다 드시고 가네 이제. 구운 김치까지. Кой? Това според. Дарени ножица и щипци. Топло ли? Съвсем малко. Според мен е там грене едно основно. Само тук? Не, според мен е там грене едно основно. Само тук? Защо не е за всеки тази работа?
като по-будала си хапна малко кимчи. 들려면 좀 시큼하지 않을까? 다 안 구워졌는데. Това нека да е невъзпитан. Всъщност тук кимчите е. 그렇지, 뭐야? 시큼해 지금. 뭐야, 호야, 불호야. Кимчите е изключително хубаво. Една ги е по-люто, другото обаче е страхотно. Месото в него. Надявам се да протича бързо този процес. Тук, може би защото топло започва прича на нашето Сготвено зеле, да. сготвено зеле, на което Обаче кимчето е топло. 아, 껍데기. 감사합니다. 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 Какво? Ти пробваш го това, не? не. Тя не го сложи. Явно така трябва да се... Тя сложи. 흰가루, 흰가루. Полза. Това е някакво соево брашно. По много интересен начин се връзва с кожата. Малко някакси шала. Супер вкусно. Само едно. Това е интересно. Може би... Кога може да почваме? Най-вероятно полин си много. Тук има... Поред мен може да почваме. Тук има още да се... И яйцето може би. Моля, според да, тири ги изкараха. Чинча мачи соли. Според мен каза да почваме. Представи как вече е студено супа. Категорично. 잘 구워주신다. Го изпрепи вече. Да, сме готови да започваме. 감사합니다. 퍼포먼스가 있네, 퍼포먼스가. 퍼포먼스. 와. 감사합니다. 감사합니다. 네. Това как ще изглежда много вкусно. И 진짜다 진짜. аз ще пробвам първо чисто. Това е дефинитивно най-вкусно свинско, което съм имал. Колко крема беше... Нормално е, шеф. Хътър гадара. Добре, не може всеки път. С всяко ярене ти дадат нещо още по-вкусно. Това е божествено пак. 매 식사마다 이게 최고 맛있어, 이게 최고 맛있어. 계속 갱신되고 있어요. Са практически сурови. Запечени. Освен варене и пара. Само... Че и яйце и лук няма как да се обърка ниче. Това че съм, че така ма журнал. Добре, не може всеки път. С всяко ярене ти дадат нещо още по-вкусно. Все по...
마늘 진짜 좋아한다. Не ти сега го бъда. Да, известен факт. Това чесън, че така мажурна. Голяма скрипка. Лицето 또눈 뒤집혔어. чесъна. Обожавам чесън. 이렇게 생마늘 쌈장 찍어 먹는 게 그거 발견하면 아 최고예요 최고. Аз би си сложил. добре. 쌈장 찍어요, 쌈장. Сега някой трябва да я береш на друга по-късно. Чесъна Обожавам чесън. лекува, да. Да? Долу спознават се вече. 무슨 캐릭터 같아. 진짜. 무슨 이제는. Това е по-голям факт. Се засердно. Явно е традиционно, защото на плочата, какво се пържи, много се загряват след това. Пламен след това вземе тази купчика на тишо на панталоните. И както му по-модерно се казва шоу кукинг. Да, което да, да. всъщност, нали, 어떡하냐 이거는. 어머나. Го хората. Той явно там е на граждан. Да. Пак стигаме до визуал, да, нали, до... Аз ги изядах. Те бяха много хубави. не чек, не мога. Просто. Гледай. 야, 우리 뭐. Чудеса прави с много. 이건 처음 보는데 살다. 이거 처음 봤어요. 처음 봤어요 이거. 장난 아니다. 거의 사장님이 미대 나오신 거 아니야? 와 너무 Там къде лъжиш килата? Да, ма на нас се взеха Това е купчите. твоята. На нас се взеха купчите. То е ясно. Това е твоята ред взеха. Така ще Има направя. някакво косъмче обаче. И повече не мога. Просто мисля, че това е... Там сега ми да... Да. Много вкусен рис. То рис вече е леко карамелизиран с всичко останало, е допълнително Че става адски. запечен. Зеленчуците го държат. много вкусно. Да, но пък водораз такъв съвсем друг вкус дават. В България няма нито едно ястие, което да включва водораз. Дори по морето. Със сигурност имаме някакви дивни водорасли, просто никога ние нямаме нито едно. И кажат се повече за готвене, аз си изядах както сушени си ги... Или хитро използваш, което е останало от... Само мляскам се, че нещо ми говори.
Искам да видите. Да. И аз съм така. Просто хем се нахраних, хем се чувствам сит, хем не се чувствам преял. 덜 느끼신 거야. 볶음밥에는 따로 있다는 거. 맞아. Аз се нахраних много добре. И мисля, че трябва да спра вече. 볶음밥 먹을 때 그런 말 하잖아요. 아 마지막 숟가락이요. 마지막. 맞아, 마지막이야. 마지막 한 숟갈만. 마지막 한 숟갈만.